Къде да инвестираме, ако има рецесия, и къде да инвестираме, ако има икономически бум? В тази лекция ще разберете точните неща, съответно нека и да започваме. С нашият екип от анализатори ни отне изключително много време и часове, за да направим тази лекция за вас, за да може вие да спестите буквално часове наред от вашето време и така. Искам и да започваме. Представете си, че икономиката е съответно един кръг и този един кръг съответно той е на цикли и нали, кръгът си върти. Ще ме извинявате, нали? Майка ми, като малък ме водеше на уроци по рисуване. Има 4 кръга над един цикъл. Имаме recovery периода, след това имаме бум периода. След recovery-то бумът, след това следва slowdown, т.е. забавянето. И след това съответно имаме рецесия. Тоест, първо имаме експанзия на икономиката, под експанзия имаме предвид управянето на икономиката, след това е фактически бумът, след това имаме забавяне и след това имаме рецесия. Буквално този кръговрат, той се повтаря постоянно. Нека да дадем референтна точка, кога за последно сме изпитвали нещо подобно, да вземем началото на това хилядолетие, след 99-та кризата и съответно 2000-та кризата, това, което наблюдаваме, нали, рекордна експанзия за период 90-те години, знаете, заради покачването на продуктивността, заради интернет технологиите, тогава по време на 90-те години имаме огромен бум. В последствие кризата 99-та-2000-та допринася тогавашната рецесия. Първо, разбира се, имаме 6 месеца на забавяне и в последствие влизаме в рецесия. Какво означава рецесия? На официална техническа база рецесията означава, че имаме 2-3 месечия на негативен икономически растеж. Тоест, ако мине 3 месеца, икономиката е спаднала и още 3 месеца минат, икономиката на една страна е спаднала, т.е. не е пораснала. Официално се нарича, че сме в рецесия и след всяка рецесия имаме recovery период. Рецесиите и кризите, хората не трябва да забравят, те са хубави неща, много хора се плашат, че са лоши неща. Реално кризите какво правят? Кризите карат така, че много бизнеси да фалират и хора да остават без работа. Тоест, бизнесите, които фалират, по своята презумпция, това е капитализма, те заслужават да фалират, защото те не са били достатъчно ефективно управлявани. Бизнес, който не е достатъчно ефективно управляван, няма работа изобщо да е отворен или да бъде на капиталовите пазари, защото този бизнес пречи на хората да имат по-добро качество на живот. Рецесията моментно е лоша за нас хората, но средносрочно и дългосрочно това е най-доброто нещо, което може да се случи за нас. Поради проста причина, че отпадат лошите бизнеси, остават добрите бизнеси, а новостартиращите бизнеси са в пъти по-качествени. Във всеки един от тези периоди има добри активи, по-добри, най-добри активи, които човек може да закупува. И сега в тази лекция искам просто да разграничим кои са най-добрите активи по време на recovery периода, кои са най-добрите активи по време на бумът, кои са най-добрите по време на слоудауна и кои са най-стабилните във времена на рецесия. Не трябва да се забравя, че във времена на рецесия хората продават не това, което трябва, а това, което могат. Тоест, случват се много нерационални неща, от които хората с логика, инвеститорите с правилна логика и спокойствие и търпение, те могат най-много да се възползват. Съответно, това са 4-те цикли. Нека да видим кои са най-добрите активи и сектори за всеки един от тях. В първия период, recovery периода, имаме две неща, които се считат така за по-доходоносни, по-добре да се разглеждат в такива времена. Това са small caps, това са компании обикновено, които са от 200 милиона и надолу като пазарна капитализация. Сега ще ви кажа какво се характеризират те и защо лично аз примерно не ги харесвам. И след това са така наречените value stocks. Според някои инвеститори, те ги разделят компаниите на Value Stocks и на Growth Stocks. Специално това нещо тук е изготвено от Morgan Stanley банката, които, знаете, масово финансистите, банкерите, големите институции, те разделят компаниите на Value и на Growth. Уорън Бъфет и другите велики инвеститори ни учат да не правиме това. Има само един тип компании и те са Value компании, т.е. те са стойностни компании. Т.е. тук Value компании, нека оттам да изхода, защото това е по-голямата бройка. Това са установени компании, които обикновено не растат много, изплащат дивиденд и се водят за по-сигурни. Small caps, това са съответно компаниите, които пак под 200 милиона, т.е. това са много малки компании като пазарна капитализация. Това, което е по-характерно за тях, че са по-рискови, защото очевидно няма толкова доказан бизнес модел, няма така конкурентна способност. Обикновено се финансират с по-голямо ниво на дългове, защото са по-малки, няма тази опция съответно да имат най-добрите условия за финансиране, няма такава опция да привличат толкова много инвеститори при тях и прочее. Но във времена на правене на самата икономика, това, което става, инвеститорите директно вливат пари
пари започват да вливат пари в подобен тип акции. Към момента малко по-внимателни са с подбирането, но лично аз не харесвам small cap заради точно по-високите дългови нива, липсата на конкурентоспособност и като цяло не търся какво мога да спечеля най-много, а търся какво мога да не загуба, т.е. нали, рискът е на първо място по този паралел. Докато value компаниите в своята презумпция тук говорим за по-големи дивидендни компании, по-установени, с по-малък растеж, главно в обороти, печалби и прочее. Лично аз не съм фен и на тези компании. Разбира се, на тези компании, в зависимост от цената, но за мен трябва да има и растеж един бизнес и да има добри устойчиви фундаменти, като, знаете, фундамента на един бизнес, това, което сме го направили вече известно за над 16 000 души в България, така тази сентенция, един бизнес, подобно на една маса, трябва да има 4 крака стабилни или 4 пилона. Случаят да има добро дългово ниво, добра ефективност, конкурентоспособност и ниски ценови оценки. Тези компании обикновено не покриват някои от тези паралели, като най-вече два от тях конкурентоспособността и дълговото положение. Докато пък тези компании често не покриват параметрите за ефективност, защото те са много големи мастодонти, които вече не управляват толкова ефикасно капитала си. Обикновено дивиденд се изплаща тогава, когато един бизнес не може да намери по-добра алокация на този капитал. Тоест, вместо да плаща 3% дивиденд, ако махнем дивидента и тези пари бъдат инвестирани в нещо, което носи 15-20% Return on Invested Capital, възвръщаемост на инвестирания капитал, разбира се, че искаме този бизнес да спре да изплаща дивиденд. Защото едното ни дава 3% доходност, а правилно инвестирания капитал може да ни даде 20 плюс дори процента доходност. Заради това дивидента не е най-важното нещо, има много други по-важни неща, но сега няма да навлизам в това. Нека сега да преминем и през следващия цикъл. По време на бум периода, който обикновено е след recovery периода, т.е. след като икономиката започва да се оправя, тогава съответно идва и пикът, хората са по-еуфорични и обичат да предприемат повече рискове. Чуват, че съседа им е изкарал X сума от хипотетично биткоин или пък от други активни групи и обикновено те се обръщат към два вида акции, Overseas Stocks и Growth Stocks. Към това число тук ще сложим и криптоинвестиции и други по-спекулативни неща, като сега трета точка е рисковият апетит се покачва нагоре. Overseas Stocks, това са интернационални акции, обикновено се приема, че са извъд развитите места, тип Европа и Щатите, защото обикновено те са по-спекулативни места, по-малки компании, процентовите покачвания са по-големи, когато има еуфория, масово наливане на капитали на пазарите. Също нещо хората се обръщат към по-рисковите, считани за по-рискови growth stocks, но пак трябва да се прави разграничение между value stocks и growth stocks, от гледна точка на това, че няма такова разграничение. Една компания може да е много valuable, която расте много, а нещо може да не е valuable, ако просто има дивиденд или не расте толкова, което са традиционните value акции, нали? И бързо растящите компании. Тоест ние трябва да искаме и растеж, и добър фундамент, и добри дългови нива, и стабилност, и конкурентоспособност. Заради това работата на един инвеститор не е да си търси причина да инвестира някъде, а да си търси причина да не инвестира. По този начин ние защитаваме капитала си и не допускаме грешки. Във времена на бум, обикновено знаете, че сме във времена на бум, когато има завишено ниво на рисков апетит, когато масово се говори, хората инвестират в Growth Stocks и Overseas Stocks. Кога се случи това за последно? Края на 2022 и приблизително през почти цялата 2021. Знаете, ARK Innovation, ETF-ът на Кати Вуд, тя тогава беше супер звезда. И какво става до ден днешен? Тя се представя дори по-зле за последните 5 години от S&P 500 индекса. Тоест, това са компании, към които хората се обръщат във времена на бум. Нека сега да преминем и през следващата фаза на цикъла. Следващият период е период на slowdown, т.е. икономиката след своята експанзивен период започва съответно напълно нормално тя да има забавяне. Във времена на забавяне, генерално, масово, институционалните и обикновените инвеститори, те започват да се обръщат към два вида активи и съответно акции. Defensive Stocks е едно отново наименование, което аз лично не съм много съгласен с самото наименование, сега ще обясня защо. И другото нещо е генерално хората се обръщат към по-high quality assets, т.е. по-качествени активи, защото те предугаждат, че предстоят по-трудни времена. Единственият начин човек да е спокоен в по-трудните времена е да има висококачествени активи. Примери за такива висококачествени активи са злато, имотна локация, нали знаете, великото изказване в пазарът на имотите е локация. Това са трите най-важни неща. Фактически това е едно нещо, нали, изказването е, че локация са трите най-важни неща
що се отнася при добрата имотна инвестиция. В това число също хората могат да се обърнат към изключително качествени компании. В това число те са описани като defensive stocks. Нека да обясним обикновено какво се счита за defensive stocks. Това са акции от Consumer Staples сектора. Consumer Staples сектора е един от 11-те сектора на S&P 500. С какво се характеризира Consumer Staples сектора? Той се характеризира с това, че е секторът на нуждите. Главно компаниите там са компании като Pepsi, Coca-Cola, Unilever, Procter & Gamble и още много други. Johnson & Johnson също е там и така доста други. Обикновено отново defensive stocks, подобно на value stocks. Това са по-установени, по-големи. Аз заради това много не съм съгласен точно с това наименование, тъй като обикновено, когато се говори от големите банки, defensive stocks, value stocks, много се преплитат самите термини. Това са просто, приемете, по-големи, по-мастодонтни компании, без липса на, т.е. без голям растеж, т.е. с липса на растеж, обикновено изплащат дивиденти от 2,5 до 4%. Генерално в такива времена, пак помнете и тези активи, защото след слоудауна идва четвъртият период на цикъла, рецесията. Пак тук натъртвам във времена на рецесия. Независимо дали закупите имот, ПП на София, нали, точно на Витошка, или на дори за феновете на по-източната философия, както се казва и пред Кремъл да купите, пак ще има спад, ако съответно майка Русия влезне в рецесия. Тоест, моля ви хора, помнете, защото за мен е изключително важно да не правите такива разграничения. Defensive stocks, value stocks, това е едно и също нещо. И лично, моята философия е, че трябва да не променяме стратегията си, в зависимост дали сме в бум, рецесия или прочее. Да ви дам аналогия, защото тук в Invesco обичаме да говорим с аналогите, за да е максимално смилаемо. Да кажем, че целта на един човек е да свали 20 кг. Съответно, целта на вие гледащите тук е съответно да бъдете по-финансово независими, така както вече до 1000 души, които са в нашата програма, платформа и прочее, искаме и на вас да ви помогнем. Съответно, един човек, който цели да отслабне с 20 кг, друг човек, банки да кажем в нашия случай, или в случая да го превърнем други треньори, ще му обяснат. Някой ще му сега трябва да караш колело, друг ще му каже трябва да плуваш, трети ще му каже, нали, трябва много да бягаш. Реалността е, че просто трябва да имаш калориен дефицит. Тоест, ако приемаш, ако щете да седите седнал по цял ден, пак може да отслабнете. Просто трябва да спрете, почти не трябва да ядете, защото калориите, които изразходвате, те просто трябва да се повече от тези, които приемат. При инвестициите има също една подобна догма, къде да инвестирам в различни времена, ама сега е рецесия, ама сега е инфлация. Ето един цитат от Уорън Бъфет на екрана, който сега ще ви излезне, както и от Питър Линч, които ви казват, че ще самаризирам реално думите ми, икономиката не е важна за правилното инвестиране. Примерно Питър Линч не отделя повече от 3 минути на година за икономически данни. Индиректно това ни казва, че нещата, които тук казваме, те са полезни, но не са необходими, за да имаме успешни инвестиции. За да бъдем успешни инвеститор, единственото нещо, което трябва да правим е ето това. Просто да закупуваме high quality assets, само това по всяко едно време. Ако един асет е истински с високо качество, той ще е тук и във времена на инфлация, и в времена на рецесия, и ако има стагнация, и в каквито и да е времена. Тоест, както каза Чарли Мънгър, нека да не си правим живота сложен, нека да правим пари по лесния начин. Защото многото пари не е нужда да се правят много трудно. Много пари могат да се правят много лесно, стига да имаме правилните знания, които съответно вие тук получавате и надграждате над вашият мироглед. Нека сега да преминем и през последният цикъл, а именно рецесия. Във времена на рецесия има три неща, т.е. ако има криза, има три неща, които ще ни защитят най-много. Това е кеш, облигации и злато. Защо кеш? Кешът обратно пропорционално на инфлация. Рецесия означава дефлация. Дефлация означава, че цените на стоките и услугите спадат. Съответно, кое е най-ценното нещо, което може да притежаваме, ако цените на нещо спадат? Ами кеш. Защо? Защото когато имаме кеш, ние можем да се възползваме от по-ниски нива на акции, по-ниски нива на имоти, ценови нива, нали, визирам съответно по-ниски нива на криптопазара и прочее. Генерално като едно правило, нали, както винаги, въпреки моята работа с Бали, Българската асоциация на лицензираните инвестиционни посредници, което се наблюдава от надзора, нали, на Комисия по финансов надзор, което е най-висшият регулаторен орган в страната. Там съм помагал на хора как да не бъдат финансово измамени в сферата. Е важно да упоменем, че всичко казано в тази лекция, просто от регулаторна причина трябва да се упомене, е казано с изцяло образователна цел, не е предназначено да е финансов съвет, но нещата, които казвам, нали, отвъд това, че сме помогнали, както вече знаете, на над 16 000 души, има 12 годишен опит в сферата. Ние говорим с факти и точна информация. Нали? Ние трябва да се оповаваме само на факти, точна информация, статистика. Нали? Мъжете лъжат, жените лъжат, цифрите не лъжат. Цифрите казват, че ако имаме кеш във времена на рецесия, ще се представяме много добре.
Цифрите казват, че всеки един спад на акциите от съответно 60-та година до ден днешен, имало е, ще ви излъжа, мисля, че около 7-8 меч пазара е имало тогава. Само в продължение на един пазар златото не ни е защитило от спад в различните активи, т.е. златото очевидно ни е защита, кеш ни е защита, за да може да се възползваме. А облигациите също, нали, подобно на златото, те се наричат Safe Haven Asset. Safe Haven означава актив убежище. Откъде идва това наименование? През 1929 година, когато е голямата депресия, най-голямата икономическа криза в историята на този свят. Надали някаква ще видим по-голяма от тази. Единствените активи, които съхраняват стойност, това са облигациите и златото. Заради това те произлиза наименованието актив убежище. Т.е. във времена на страх хората се обръщат тук, защото в времена на страх да, може да има икономически спад, но реално надали държавата ще фалира. Тук визираме, ако държавата е щатите, ако говорим за Европа и прочее, защото няма в модерната икономическа история, визирайки след Втората световна война, няма случка на развита страна, developed country, да е фалирала. Тоест, очевидно, ще получим парите си обратно от облигации. Past performance does not indicate future performance. Има едно такова изказване. Тоест, днес, което се е случило назад в миналото, не е индикация, че ще се случи напред в бъдещето, но пак е хубаво да го мислиме, да имаме едно на ум. Тоест, във време на рецесия, това са 3 актива, които е добре да имаме. Това беше лекцията. Сега на екрана ви излиза следващата. Абонирайте се, ако намерихте стойност и ще се видим там.